Ако имате профил в Google Ads, работещ в български лева, сигурно вече сте виждали известието, че на 29 декември ще спре да работи автоматично. Какво значи това? Трябва ли да създаваме нови рекламни акаунти в Google Ads от 2026 година? Да, за тези рекламодатели, които в момента рекламират в платформата, но профилите работят в левова валута. Причината е, че Google преустановява приемането на плащания в български лева. Тези от вас, които вече са били активни в платформата на Google Ads и имат профил в българска валута, ако искат да продължат да рекламират без прекъсване, трябва да създадат нови рекламни акаунти. Крайният срок от 29 декември не означава, че трябва да създадете новите си профили тогава. Вие може да създадете нов профил по всяко време и може да предхвърлите рекламните си кампании. Каквото е било активно в стария ви акаунт, ще бъде спряно на посочената от Google Ads дата, без възможност да се активира отново. Какво може да направите още сега? Създайте нов мениджърски акаунт, който да управлява двата ви рекламни профила. Започнете прехвърляне на рекламните кампании, като използвате Google Ads Editor. Отделете повече време на техническите настройки. Погрижете се да имате проследяване за конверсии. Не забравяйте да настроите желаните аудитории и бизнес данни. Като сте готови, проверете дали всичко, което до момента сте настроили, работи изправно по настоящия ви сайт. Ако е необходимо, направете нови конверсии, които да отразяват вашите бизнес цели. Оттам нататък самото прехвърляне и адаптация на новите акаунти зависи от това до каква степен сте се погрижили проследяването на резултати да е правилно, а и платформата и кампаниите ви да съберат достатъчно статистика, за да излязат от обучителен режим. За по-малки брандове, преминаването през обучителния режим може да означава повече време, в зависимост от това каква е честотата на получаване на конверсия. За по-големи брандове, адаптацията може да бъде в рамките на няколко дни. Не забравяйте, че имате крайна дата. Колкото по-скоро започнете миграцията, толкова повече време ще имате да отделите време на важните неща.